Десният ви бъбрек е възпален, левият е по-добре. Болка виждам в дясна тазова област. Болка ще имате и в гениталиите от дясна страна. Пикочният ви мехур го виждам възпален. Силна болка и стягане в ляво коляно. В дясно също. Дясно виждам проблеми с коста на десен крак и дясно коляно. Чувствителност в коленете ще имате. Айлен. Виждам и белези на коленете ви, между другото. Възпален гръбначен стълб. Много силна болка в кръста. Десен бъбрек, както казах, възпален. В белите ви дробове виждам знака за разузнаване. За нещо ще правите проучване и ще събирате информация. Айлен. Болка в ляво рамо. Болка в седалищни мускули и в опашна кост. Това е за здравето на Айлин. Ами, аз съм ясновидка и телепат, Айлин. Виждам, че отгоре сте потвърждавали. Аз съм ясновидка и телепат. Това е ясновидство. Поглеждам през вашите очи, влизам в вашата глава и преглеждам всеки орган. Да. Това е по-особена дарба. Предава се по наследство в семейството ми. И аз благодаря, за мен е удоволствие. Благодаря на Зейнеп за розичката. Леки проблеми с зрението в лявото око, но много нежни. Болка в дясно ухо. Проблеми с главоболие. Много интересни. От лявата страна. Лявата страна на главата. Засяга и ляво слепоочие. Виждам сякаш да изхвърляте енергия от тялото си. Като на талази излиза, като вода излиза енергията. Лека температура виждам и изпотяване в близко бъдеще при вас. Много силна енергия имате в главата в момента. Невроза виждам, Айлин, заради чакане. Виждам много силни нерви в сърцето ви, като лека аритмия. Ще бъдете много чувствителна в близките дни. Виждам аритмия и сърцебиене. Чакането е свързано с новина за мъж. Виждам да чакате известие или новина от мъж, който трябва да се свържа с вас. Черния ви дроб е добре, но жлъчката ви е надута. Виждаме силно увеличена. Панкреаса е леко възпален. Стомаха ви е много празен, Айлин. Панкреаса, щом е възпален, това показва предразположеност към диабет. Трябва да внимавате с захарта в кръвта. Стомаха ви е празен на храна и пълен с киселини. Виждам да сте яла много малко. Имате силна киселинност в стомаха, заради жлъчката. Киселините от жлъчката директно отиват в стомаха и направо го разяждат. Трябва да се храните по-добре, Айлин. Имате хиперактивност на половите жлези. Виждам много яйцеклетки при вас. От дясната страна се виждат 5 яйцеклетки, от лявата 4. В момента имате възможност за забременяване от дясната страна. Това означава дете от женски пол, Айлин. Когато или ако решите да забременеете, ще става въпрос за момиченце. Знака за чакане също го виждам и на матката ви. Виждам в момента леко възпаление в матката. Ни знака за чакане или очакване на нещо.